Hoćemo li? A? Da vidiš samo. Bravo Rambić! Bravo Rambini! Bravo Rambini! Pa ti igrač. Pa igraču. Daj ošte един. Дай от тебе още един. Дай ма отскок як. Rambini! Сигурно 12. Рамбо, дай си отскок. Отскок, отскок, отскок. Yes. Evo tamo gore. Yes, отскок. Ма зверски. Настрани, атиш. Сега ще направиш пагат назад, ще влезе в магазина, бе, човек. Моля, ще влезе в магазина вътре, ще заболи тия... Айде. Радмалик, да. Я още един. Да, още един бе. Още един дай бе. Дай още един и при изправянето правиш 3 веднага. Майкъл Джексън! Айде, дай пак. Джексън, тук от парапета може да правиш. Дай. Това е неудобно. Рамбо, дай. Дай, Рамбини! Как гледаш отскок сам? Айде да. Можеш Дай ли пак. перците? Напред 10 поредни и си готов. 10? 10. Ако можеш да, защото сега... Той не може 10 бе. Не може, нали? Не може. Сигурен си? Няма може. А? Сигурен. Айде, айде. А? 4, не 3. 4. 5. Къде? Дай отскок. Браво бе, Рамбич. Браво, Рамбини! Измори. Не, Браво, стига, Рамбини! Рамбич. Измори. Браво, момче! Е, това е. Гледай представа. Браво бе, Рамбич. Браво, Рамбич! Браво, Рамбини!